Сашо Арабаджиев Това не знам. се обадил на Филчев, че лично го могат тогава Станишев и Първанов. Той ми е градски от Ямбол, по-малък от мене. Малко гей се пада, ама иначе Не добро момче. малкото си, откровен педераст. Да, иначе добро момче, умно момче. Те всички педерали са умни попред. И аз почвам да викам, че съм питал, за да мисля, че съм интелигентен. Не цели дупиш. Точно викам педераст, но аз викнах Коро Филчев, той ми разказа цялата му. Той не знаеше, че като сиди, като го штракнеш копче и почва да разправя с години, с дати, с... В градска си спомням. Значи проблемът на Филчев, да, така е било. И по-нататък аз, като ме избраха и си го взех за заместник тук. И върши. Да не би ти да обичаш така. Да знам, може и да е хубаво, не съм пробвал, може и да е хубаво. Знае ли човек? На тази възраст вече трябва всичко. Да се кълнеме, такава, вале. С медиа пул тази история, що мислите почнахме? Защото главният ми е за. С медиа пул, той е журналист, да го направихме като Христос мъченик. Да, Борис. Борис Смитов и той е гей. И наркоман и гей. Главният ми се обади, нареди, веднага го привика и почвайте проверка. Аз сега служихме го едното пред вентилатора, после върви спасяване. И аз като Матросов излязах и казах, че аз съм инициирал всичко. Пак го защитих. Какво да правя, нали съм се главен мушал? Ама нещо взема съм уморявам. Сериозно, че говоря. Много ми идва. Само удари, всеки мацак. И не виждам нищо да сега хубаво да ми се е случило. Освен дисциплинарното производство. Развесели се, че мен не ми е весело. Мъка ме е. И Роман, и той е двам деяния. А Роман, каква му е функцията си? Каква да ме? Като мене са гърчи качеви и... Ама какъв е в момента той? И пак същия сме, заместник си ме. А с Джамбазов? Да. Роман, може ли си го е Джамбазов или не може? Според един жълт вестник, между заместници ми имало двама гейове. И сега издирваме от всичките кой е втория. Ето другите са жени. Само една е жена. Издирваме кой е втория. Не може да си го е, той си е манав малко, така си обича Роман. Не знам, иначе двама са в една стая. Слави Бинев 4, Яне 4, Иван Костов, батите ще Слави Бинев да им почва от Костов. Людви Местан, Валери Симеонов по едно. Нещо там, Кокинов да пише. Кокинов нещо да пише. Тога да пише Борисов, пише и Кокинов. Гем 23,5. И после в дисциплинарка. Виж колко приятно. Гем 23,5. БСП коалиция за България 16,2. Се отборегал как беше то капут. Не ми кура. Аз според мен Оня не ти е проблем. Тая ти е проблем, защото пъти съм ти казал. Още преди една година ти казах. Значи мисля в правилната посока. Тая ти е проблем. Не е той. Човек, който 5 пъти е сменял показания, заради такъв кошаревски свидетел не могат да вкарат до затвора. Адвокатите ще искат 100 пъти да го изследват луд ли е, не е ли, защо пък, как, колкото и да натискат тази посока, минали са 3 години и половина. Може да отиде в Брюксел и да каже комисията каквото има да каже. Не го и знам коя е маменката му да има.